цялата слава да бъде на Тебе и ние Ти се покланяме и цялата църква казваме Амин. Господа, кога е празник, брат Петро, добре дошъл. Сестра Миланка, ти го водиш, нали? Да. Знам, аз знам. Нашия брат. Колко е хубаво, когато наистина хората чакат празника и на празника нещо хубаво ще се случи. И така за нас всяка среща с нашия Господ е празник. Защото как когато ти идва скъп гост, ти се подготвяш, приготвяш, е скъп гост, а нашия Господ Исус Христос е най-скъпият гост, най-важният гост, който наистина умря за нас, за нашите грехове, за нашите беззакония, проля кръвта си за нас и всичко това, както се казва, ние да бъдем нови хора, да ни даде възможност да станем Божии синове и Божии дъщери. Слава да бъде на името. Амин. Сега е времето, когато можем да прославим нашия Господ, както казва Псалом 50:15, ден на нужда или ден на напаст, ти ще извикаш към мене, казва Господ, аз ще ти отговоря, а ти ще ме прославиш. Слава на Господа. Някой иска ли да каже свидетелство, ако Бог е извършил чудо в твоя живот, ако ти осъзнаваш, че това не е ей така на случайността, защото много умен, много добър, а защото действително Божията ръка, милостива, любяща е била над тебе и ти си бил така спасен или нещо друго, отговор на твоя молитва. Сестра Мария, кажи. Благодаря на Бога, че майка ми направи инфаркт. И аз му благодаря, че е жива. Не благодариш за инфаркта? Не, благодаря, че е жива. След инфаркта? След инфаркта. Добре, добре, уточнение, че на някой ще кажа, да умри майка си. За инфаркта ми благодаря, че остана жива. Добре, сега вече разбрах. Едно уточнение, аз предния път казах, пак ще го кажа, защото това е много голямо и силно свидетелство. Макар че за Бога няма големи изцеления и малки изцеления, Бог ни полага, аз така вярвам, че и ви вярвате, че Бог не се напълва повече за инфаркт и по-малко за хрема. Просто казва, бъде изцеление там. И възкръсва, и всичко става, и нова планета се създава. Дали тук нямаме разминаване? Значи, когато отидахме при майката на Мария на село, обадиха ни се, че не е добре. Кръвното и колко беше бе, Кръстян? Натисках 250 и здраво. 250. Значи говорим за кръвно над 250. Над 250. И в същия момент балдъзата й прави един чай. От този чай се втига кръвно. Тя не знае и ще го дава за успокоение. Джинджифил. Точно джинджифил. Виж как аз не избяга от главата. Сестрата Билкарка знае. Джинджифила вдига кръвно. И тя ще го дава за успокоение. Така ще да успокои, че повече болка нямаше да усети. Но спряхме я, веднага се помолихме за нея. Аз смах хапчета, дадех едно хапче и точно след 30 минути кръвното й беше 120 на 80. Точно след 30 минути. Всичко това, ние като вярващи хора знаем и как да кажем, не вярваме много в случайностите, да им кажа, че изобщо не вярваме. Защото ние вярваме, че едно листо не пада без Божието знание. Едно косъм, че не пада без Божието знание. Дори казват, че не са приброени на космите. И аз благодаря на Бога, че не го мъча много да ми брои косми, защото са по-малко. Нали бачи, не го мъчим сега, докато други хора много го мъчат. Но благодарим на Бога, че Бог наистина е изчистил времето, в колко да отим, да се помолим. И хубавото в цялата история, че тя се отворила сърцето за Бога и днеска е жива.
Нали, днес пак ще им да посетим, ще се видим и така нататък. Но това е едно от малкото много случаи, в които действително Бог изпраща и Бог знае. Пастора е свидетел и бях му казал преди около месец и нещо ли беше, пасторе? Когато бях ти казал, пасторе, даде мисля, че на мен майка и ще умре. Аз няма да го казах. Ще да кажа, че съм луд. И казах, пасторе, запомни го. Просто го запомни. И за друг човек имаше, няма да го кажа сега кой другия човек, но според вас тя не умря ли? Не беше ли обречена да умре? Обречена беше. Тя просто си беше обречена. Да не говорим, че ако бяхме извикали линейка, според вас една линейка за колко време идва? В село Бенковски, примерно. Прекръвно 270. Мисли ли ще да чака линейката? Други въпросът, че тя не искаше и линейка, тя друга тема. Но тя беше умряла. Но защо, така да кажем, възкръсна или защо и се даде втора страница живот, първа страница смърт, втора? Защото имаше застъпничество. Имаше застъпничество, имаше молитва, имаше ходатайство и Бог показа милост. И каза, на годините ще ти дам години, защото има някой да ходатайства. А Бог радва ли се, когато някой ходатайства? Защо? Защото това е Божия пример. Исус не е ли ходатай? Исус каза, а вие имате един ходатай. Какво значи ходатай на български? Защото майки хора може би не знаят. Застъпник, човек, който се застъпва. Който идва и казва, бе, виж какво сега, той е лош, ама не е толкова лош. Нали, той сгреши, ама не сгреши толкова. И така Божията милост влиза в действие. Както казваше така, нали, един съдия, тези, които заслужават, ще ги наградим по заслуги. А тези, които не заслужават, ще им дадем милост. Така че, когато не заслужаваме, в повечето случаи може би е така, Бог ни дава по милост, където няма нужда по заслуга. И слава на Бога, че нашия Бог е освен Бог на правдата, Той е Бог на любовта и Бог на милостта. Слава на Бога. Друго свидетелство? Добре, аз вярвам, че факта, че сме тук и сме прекрачили Божия праг, познаваме се, знаем се, много хора от нас минават през трудни моменти, кой с здрави, кой с близки и така нататък. Но, в крайна сметка, всички сме тук, благодарим на Бога и се радваме, че имаме, както се казва, и брат Краси е тук, пастор Георги, Маруса пасторщата, имаме, така да се каже, наши близки хора, които са при нас. Наведем да ви да благодарим. Святи Небесни Отче, ние благодарим и за Твоята милост, изразена към нас, хората, чрез Твоя Син Исус Христос, който Ти прати, Господи, преди 2000 години, да стане корбан Божий веднъж за винаги, да стане жертва, Господи, да пролее кръвта си и всичко това да извърши единствено за нас, поради Твоята голяма любяща бащинска любов. Господи, Исусе, ние Ти благодарим, че Ти прие тая жертва и Ти, Господи, издържа всичко това изпитание и, както се казва, изпи горчивата чаша до дъно. Благодарим Ти, Господи Исусе, че Ти, Боже, прати и Святия Дух, като каза, за вас е по-добре да отида аз и да ви пратя утешителят, помощникът, Святия Дух. Святия Дух, ще Ти ни дай тая атмосфера, в която, Господи, Божието Слово да се влива изобилно в нас, в нашите сърца и те да бъдат една съкровищница за Божието Слово. Поможи устата на нашия пастор, Господи. Аз вярвам, че той много добре се е подготвил. Ти му дай, Господи, нужното помазание Божие и благодат, с която, Господи, да изпълни нашите сърца и умове, което да доведе до нашата промяна и нов начин на живот и стоение в тялото Христово. Слава, чест и поклон пред Тебе. Слава на великото Ти име, Господи, за тая възможност и привилегия да се наричем Твои синове и Твои дъщери. Макар, че, както казва Словото, нито сме много благородни, нито сме много почетени, а напротив, ние сме отвърлени голяма част от обществото, презрени и слаби. Но, Господи, Ти каза, че ще избереш слабите да изобличиш силните. Слава на великото Ти име, Господи. И ако сме от света отвърлени, от Тебе, Господи, сме прибрани и признати, Господи. Слава на великото Ти име. Ти ни води и ръководи
И заповядваме на нашия ум да остави всяка светска мисъл и мисъл, която ни отделя от това свято и чисто събрание и да бъдем, Господи, послушни и да не притесняваме другарчето си. Амин. Заповядай, пасторе. Един пастор на гости ще даде думата. Нещо искате ли да споделите? Те са скромни. Може да кажа, благодарим на Бога за това, че всеки ден трябва да бъде лесна за нас и любовта му и милостта му е безкрайна. И понякога ни трябва така да ценим всеки ден, защото всеки ден да сме живи и здрави е благодарение на Господа. Бог да го благославя. Матей, 8 глава. Преди много време говорим за проказата. Проказата, това е болест, която стартира от нервната система. И започва самата нервна система на човека да се разпада. Така че, вижте, сигурно сте си задавали въпрос. Боли да малкото пръстчета боли, ногата, и цялото тази болка се пренася. Няма значение дали ще удариш малкия пръст или големия пръст, или се чук ще удариш главата. Дали ще събориш чука на крака, дали ще прескрипиш на вратата някой пръст, болката моментално се е болка и действа по един и същ начин. Болка. Така че това е ролята на нервната система. Имаше един друг термин, който сега ми избяга от главата. И съседите. Така че проказата, нека първо да прочитам. А когато слезе от хълма, началото, първи стих, му последва голямо множество. И ето един прокажен дойде при него и като му се покланяше, казва: Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Тогава Исус простря ръка и се допря до него и каза: искам, бъди очистен. И на часа проказата се очисти от него. Исус му каза: гледай да не кажеш това на никого, но за свидетелство на тях иди и се покажи на свещеника и принеси дара, който Моисей е заповядал. Амин. Вижте, а когато слезе от хълма, последваше голямо множество и ето един прокажен дойде пред него и като му се покланяше, казвайки: Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Думата е очистиш. Не изцеление. Очистиш. Исус простря ръка и каза: искам, бъди очистен. И на часа проказата бе очистена. Представете ли си, по-нататък имаше и 10 прокажени, които слагаха специални мантии, звънчета на тях и се движаха извън града, извън селото. Защото това е голяма проказа. На друго място те имаха убежище в дупки, където живееха. И отгоре с кошници, с въжета са ни спускали храна. Те трябваше да живеят много под... под голема карантина. Отделени. И проказата действа, като ви каза, че се умъртвяват тези нерви в човека. В един момент започва тялото да се разпада. Вървим си с някого и гледаш, го самопада. Тук, на земята. Това не е твоя нос. Да, прибирствено след. Защото тялото, кръсти, падат, меса, почват да капят. И те не чувстват болка. Разбирате? Не чувстват тази болка, вече е изчезнала. Тази болка няма. Тази болка е изчезна, защото проказата е нещо, което започва да работи
отвътре, неусетно. И в един момент ти започваш да живееш свикваш с тази болка и ти знаеш, че просто не трябва да... И тези звънчета, когато ги закачаха на тях, и водача отпред трябваше също да има звънче, който да звъни и да казва, това означава, дръпнете се настрани, бягайте от нас, не се допирайте до нас, не разговаряйте с нас, ако има нещо да ни дадете, оставете го на някъде на страна, ние ще отидем, ще вземем тая храна. Просто те предупреждаваха по този начин. Благодаря. От това е пишна. И по този начин те предупреждаваха хората. Стойте на страна. Защото тази зараза се е разпространяла много бързо. И нещо, което ще наблегнем и внимание, че Христос много говори за проказата. И затова говори за очистване. По същият начин действа кое? Грехът. Грехът. Вижте, ние ставаме понякога толкова безчувствени. Хората стават толкова безчувствени, че обиждат някого и казват, аз какво казах? Правят някакво зло и казват, аз нищо не съм направил. Живеят в един развратен живот и казват, погледни другите какво правят, аз в сравнение с тях нищо не правя. И те не могат, този род хора са пълно от проказа. Те не могат да разберат, че крайният резултат на проказата и да не чувстваш, че пръстът ти е паднал, ръката ти е паднала, носът ти е паднал, очите са паднали, ушите са скапани. Крайният резултат е смърт. Умираш. Крайният резултат на греха е когато ти станеш безчувствен към греха. Аз какво толкова правя? Аз нищо не правя. Аз моето голямо добро сърце. И от това по-голям грех има. Защото един се е молил и казал, Господи, прости мене грешника, и се е бил в гърдите. А другия казал, Господи, благодаря, че не съм като този бирник, лож, измамник, благодаря, че не съм като комшията, благодаря, че не съм като клюкарите, че не обичам ходошите, че не обичам третите, не обичам петите. А он е, който се е чувствал греха, че тежи в него. Се е бил в греха. Господи, прости мене грешника. Исус не казва, истина не казва. Този, който е плачал, се е бил в гърдите. Боже, прости ми грехове, е слязал оправдан. Това е ние трябва да разберем, че този грях действа по този начин. Че ние трябва да признаем грехът си, да изповядаме грехът си и да се отидем от него. И тогава нервната ни система започва да работи. И казва, това не е добре. Това е добре. Ние го наричаме Святия Дух. Хората в света го наричат съвест. Вижте, не всички на Запад, развитите държави, са вярващи. Но той казва, не мога да вляза да му разбия къщата и да му обера къщата. Ами ако на мен да ми оберат къщата, дали няма да ми е хубаво? Не мога да му разбия колата и да му открадна колата. Не мога да разбия, да вчупя стъкло за 200 лева и да открадна един касетофон за 10 лева. Защото ако на мене ми го причинят, много ще се ядосам, много ще ме заболи, много скъпо ще ми коства, много нерви. При тях е съвест. Ние му казваме Святия Дух. Святия Дух ме изобличава, Святия Дух така. Разберете, че ние трябва да обърнем много голямо внимание. Дали случайно нервната ни система е отказала да работи и да каже, това е грях, не е правилно, това е грях, не е правилно. И аз трябва да се отделя от него. Защото крайният резултат ще бъде ад. Ще бъде смърт. Вечна смърт. Ще бъде вечна смърт. Ще ви кажа с нощи, знаете, Милена е в болница и в една болница, където лежат болни от рак. И тя е в това отделение, защото в крайна сметка там намерихме познати доктори, където да оперират. И едно момиче 26 годишно. Заболява от рак и с нощи внезапно и се пука корема
след операции червата излизат навън. 2 трети от червата изкачат навън. На 26 години момиче. Дава ти живот 24 часа. Родителите са отвънка, реват и момичето се е вкарали някакви тръби в нея, вързали се ръце, крака. Тя постоянно иска да говори, да каже нещо и пише, моля ви се, изкарайте този маркуч от мене. Но доктор ти не обръща внимание, защото това е командно дишане и чрез него живее. На 26 години. Оперирате за язва, отваряте корема и установява, че има големи разсейки в цялата схема. Без да я знаем. Без да я знаем. И установява, че вече е късно. За каквото и да е. На 26 години обърнете внимание, оперирате за язва и откриват тумор. Разсейки. Вижте, може би искам да се моля за това, Бог да ни отвори духовните очи. Дали не сме попаднали в една слепота, в която живеем в грях и не ще да си признаем. Живеем в грях и не искаме да си признаем. Само заради това, защото ние не знаем какво се случва вътре в нас. Ние не знаем какво се случва в нас. Но Исус Христос живее в тебе. Бог живее в тебе. И този прокажен отива при Исус и каза, ако искаш, можеш да ме очистиш. Искам, бъди очистен. Искам, бъди очистен. Какво забелязваме? Че прокаженика отива и казва, ако искаш, можеш да ме очистиш. Отива при Исус. Отива при Исус Христос и казва, Исусе, ако искаш, можеш да ме очистиш. Какво му отговаря Исус? Моля ви се, гледайте мене. Какво му отговаря? Какво му отговаря? Така е. Браво, Николай. Да вземем да прекратим събранието и с тебе се говори баба. Искам. Аз искам. Той му се покланяше. Исусе, ако искаш, можеш да ме очистиш. Искам. Що си мислиш, че не искам? Защо? Защото едно голямо множество го следваха. Вървяха след него. И този прокаженик се направи се пронука да отиде до него. Намери възможност да му каже, Исусе, ако искаш, можеш да го очистиш. Отговор е, искам. Бъде очистен. И на часа проказата беше очистен. Това е покаяние, хора. Това е признателност, това е покаяние. Господи, грешен съм. Очисти ме. Господи, не знам какво се случва вътре в мене, но искам да имам вечен живот. Господи, искам да бъда изцелен. Искам да живея един благословен живот. Искам да оставя едно благословено потомство. Господи, искам да живея един различен начин на живот. Да не под проклятие. Не искам да върша волята на Сатана, на дявола, както искате го наричам. Моля те, очисти. Естествено, пак се връщам на действието на проказата, че тези прокажени умират без да чувстват болка. Без да чувстват никаква болка, разбирате? Колко е страшно това нещо. Гледаш как просто месата на тези хора капят. И те не чувстват. Не чувстват болка. Мислете, че Исус Христос дава тези примери и го сравнява с греха. Хора живеят в грех. Но какво правя? Аз не мога да разбера какво правя.
Ама не мога да схвана, че това въобще е грех. Аз не го признавам това за грех. Разберете? Преди малко четах Осия. И там започва първата глава и казва: и Господното слово дойде към Осия. И Господ говори слово на Еремия. И Господ говори на Исаия. Бог говори от чист в очи с Моисей. Слова отиваха към тези пророци. Слово идва към тебе. Слово идва към мене. И ако Словото говори, това е грях, значи е грях. Ако ти не го чувстваш, проказата работи в тебе. Проказата работи в тия хора. Ако Словото казва, че е грях, ти казваш: аз не го приемам, аз съм невинен, аз се скарах с Денис, с Денис, ама той не е прав. Денис на друго време каза на Кръстя: виж кога аз се скарах с пастора, ама пастора не е прав. И той е прав, и аз съм прав. Защо се караме, не мога да разбера. Защото няма това чувство. Да каже: пастор или Коста, това не е така. Не си прав. И двамата сме победили, и двамата се скарахме, и двамата сме победители. Много интересно. Много интересно. Това е като войната. И ние тръгват в името на Господа с мечовете напред, и другите тръгват в името на Господа с мечата. Кой в крайна сметка е от Бога и кой не е? И двата народа тръгват в името на Бога. Без Бог да ги е пратил. Без Бог да ги е пратил. Без Бог да ми е говорил. Да, ама те казват, че ми е говорил. Казва: излезте на война, им казват. А когато слезе от хълма, го последваха голямо множество. И ето един прокажен дойде пред него. И като му се кланяше, каза: Господи, ако искаш, можеш да го очистиш. Ако искаш. А когато слезе от хълма, голямо множество. И ето един прокажен дойде пред него, като му се кланяше, каза: Господи, ако искаш, можеш да го очистиш. Нали знае? Исус не е доктор. Не е дошъл като доктор. С слушалки, с апарат за кръвно, как сме свикнали да гледаме докторите. Но разберете, че този човек разбираше какво се случва вътре от него. Разбираше какво се случва. Ние продължаваме да се... Вижте, грехът си е грех. Ако Николай спести някои подробности наистина покрай това свидетелство, но Библията казва: свекърва и снаха няма как да се разбират. Няма как да се разбират. Библията го казва. Но вижте, Исус казва също: давам ви свободна воля да изберете как да живеете. Вие избирате. Вие избирате. Сега, аз не мисля, защото след като Николай ми сподели това нещо, което му се даде от Бога, той пости и се моли. Той се моли и пости. Сега да отида малко по-надалеч. Защо? Защото много обича свекърва си. Много обича. Какво му каза Бог? Не можа да спана. Какво му е казал Бог? Добре, пастор, ако не обича. Ура! Сахите така казват. Най-сетне. Точно така. Не всяка снаха. Нищо не чух. Не всяка снаха да каже. Не, аз задавам въпрос, но тя избяга. Защото аз казах, че той се моли и после тя каза, после да се моля, защото Бог му е казал. Истината, че Бог му е казал какво има да се случи. Да, разбрах, да, ясно. Не всяка свекърва, не всяка снаха. Така. Натам отивам. Така че, говорим за избора. Ето за това не е всяка снаха и всяка свекърва, защото аз решавам той човек да го обичам или да не го обичам. Аз решавам. Разберете, че аз решавам.
да го обичам или да не го обичам? Не може. Аз решавам. Решавам да го мразя и го мразя. До последно, до гроб го мразя. Но решавам да го обичам. И тогава започвам да не забелязвам. Какво се говори срещу мене? Какво се казва срещу мене? Какво е изречено срещу мене? Как е изречено срещу мене? Решавам да не обръщам внимание. Казвам, аз този човек го обичам. Аз. И тогава, знаете ли кое е интересното? Какво интересно се случва? Че намираме оправдание за любовта си. Абе, той те обидел. Бил е на пияна глава сега. Какво да му забелязвам човека пиян? Защо трябва да му забелязвам? Абе, този човек каза срещу тебе така, бил е ядосан, както ми подсказвате. Бил е ядосан. Аз търся причина. Да оправдая неговия грях срещу мен. Само и само да го обичам. И другия. Виж го мина покрай мен и не ми каза здравей. Повече няма да го погледна. Причина да го мразя. Аз мина покрай, той се обърна главата на другата страна. Повод да го мразя. Повод да го мразя. Значи, ние решаваме. Той човек да го обича, вие да не го обича. Снахата решава да обича свекървата и никой нищо не може да я спре. Другата решава да се замени. Помните ли за какво говоря? Решава. Свекървата казва, свободни сте снахи. Синовете ми умряха. Твърде съм стара, за да раждам други синове да се жените за тях. Свободни сте, освобождаваме. Другата казва, виж какво? Където отидеш, ще дойда с тебе. И твоят Бог ще бъде моят Бог. Аз решавам да остана с тебе. Другата страна казала, извинявай се, свекърва, ама млада съм. Трябва да се оженя за някой друг. Искам да имам мъж до себе си. Каза, свободна си. Извинявай. Избора беше на двете снахи. Техен беше избора да останат със свекървата или да се тръгнат. Едната реши да остана, другата реши да се тръгне. Ние решаваме как да живеем. Да обичаме определените хора. Или да ги мразим до последно. Да позволим ли тази проказа да на изяде? Или да кажем, Господи, очисти. Сега ще говорим малко и за това очистение. Защото когато ние почувстваме, че сме болни и започваме самолечение. Пак Николай давам пример. Николай напълни църквата пак с билки. Къде слушай какво прави човека, самолечава. Но аз много благодаря на Бога за него, защото вместо да се робя, аз в интернет правя го той, после ме хваща за ръката, карвам аптеката и си казвам, пастор, размисли от тези витамини, замисли от това. Да укрепи имунната си система. И аз го слушам. Вярвам му, казвам, вземи ми, взема ми, и аз ги пия. Не му повярвам. Пастор, пий този чай, а то горчина нищо не прилича. Викам, що ми казва? И идва така, че ние чувстваме, че живеем в грях. Първото нещо. Нека да дадем пример. Едно дете, като направи тук бела, в къщи, за вярващо говоря, за вас говоря, майка им казва, няма да те пускам повече на църква. Виждаш си детето с висока температура и кажеш, няма да те пратя на лекар. Няма да отидеш на лекар. Добре, бе, детето ти живее в грях. Прави бела и ти му кажеш, няма да ходиш на църква. Защо от църквата, бе? Кажи му, няма да ходиш на дискотека. Няма да ти купя чанта, няма да ти купя обувки, няма да ти купя рокля, няма да ти купя пантон, няма да ти купя маратонки. Ще взема колелото, ще накажа така, ще взема видеото, ще взема компютъра, ще взема лаптопа. Дай си телефона. На църква няма да те пусна. Защо, бе? Това е абсолютно дългостойно. Няма да отидеш на лекар. Защото като ти казва да не излизаш гол, да не ходиш гол, ти излезе гол, ето истина, няма да те пусна на лекар. Но това е равносилно, това е едно и също.
отиваш на лекар, писват ти лекарства, вземаш ги, оздравяваш. Живееш в грях и си казваш, май трябва да увелича малко църквата. Може би трябва да увелича четенето на Словото. Трябва да взема повече хапчета, наречени псалми, наречени стихове, наречени книги, наречена Библия. Трябва да увелича четенето. Може би не мога да се справя с този грях. Може би трябва да увелича поста. Може би трябва да увелича молитвата. Може би трябва да увелича общението. Може би трябва да потърся някой по-духовен, да се допитам, да разговарям, да имам близост с него, за да мога да се преборя с този грях, който е навлязъл в мене и ще ме довърши. Ние вземем друго решение. Ще се оттегля и като се поправя, ще дойда. Дявола, идва и ти говори. Махни се от църквата, като станеш свят. Да се върнем. Защо дойде Исус Христос тогава? Сега, и хората се надяват в църквата, като дойдат да видят всичките светии. Това е все едно да вляза в болница, да искам да видя здрави хора. И да ги питам, вие какво правите тук, бе? Нормално ли сте? Вие какво правите тук, само болни хора? Бе, един здрав, няма ли с кого да пие кафе, бе? Ще ви кажа, че тази година пропуснах, но 3 години подред реших да си ползвам правата. Имам право да вляза в болницата. Имам изследване за 1 ден, но те, както се знае вече, му пускат 5 дена. Аз лежа 1 ден, а те пишат 5 дена съм лежал, но ми правят всички изследвания. Влизаш в болницата, искаш, не искаш, почват да проверяват защо нямам коса на главата си и що ногтите на краката ми са толкова големи. Разберете за какво говоря. Аз след това съм спокоен. И знаете ли каква завист пада върху хората около мене, защото те влизат много болни. И ще ви кажа, не сега завист, за да ме атакуват. Влизат болни, тежко болни. Някои вече са с определено време. На месец, 2, 3 и си отиват. Пътните са. Аз влизам здрав. И ме питат, момчета, тебе какво ти има? Нищо. Защо си тук? Реши да се прави изследване. Ей, браво. Къде и аз да бях направил това нещо? И да ми открият болестта на време. И сега нямаше да съм в това състояние. Последния път е свидетелства за едно 25 годишно момче. С мене. Стресира се. На кораб, пътува с кораб. Стресира се. Получи рак. И аз съм с него. Той вика на тебе, какво ти има? Викам, нищо. Искам да се прави изследване. На 22 години, момче. Разбирате ли, около себе, около тебе гледаш болни хора, само за това, защото не обърнаха на време внимание за себе си. И си казвам, Господи, това е греха. Ние не обръщаме внимание на себе си. Какъв начин на живот живеем? Какво ще ти донесе това нещо? Момичета масово боледуват от безплодие, болни яйчници, не знам, как бе зимата, полити от блузите до тук, полити от тук надолу, корема навънка, кръста навънка. И после, молете се, бъбреците му болят. Молете се това, молете се това. Добре, бе, пък сте решили да бъдете тарикат, бъдете до края тарикат, бе, защото тук има повече момичета. И тук има момичета, но те се обличат здраво. Бъдете тарикат, като ще бъдете до края. Бъдете до края, като се разломвали, за да бъдете на бъбреците. Крайна сметка, всичко си иска цената. Ура! Още по-вълъж хора. Те с бъбреци трябва да свикнат. Бъбрецата, да. Иначе ще махна бъбреци. На мене ми трябва визия. Не ми трябва бъбреци, далаци, сърце и така нататък. На мен ми трябва визия. Трябва ми грим, имам го. Трябва ми
Гел имам и така нататък. Обаче, защо? После плачат, болят ма българите, болят ма не знам с какво боли, не знам с какво. Не го разбирам. Наистина не го разбирам. Живееш по този начин и когато ти идва злото, след това ние ревем и плачем. Живеем и в грях, когато ни стигне наказанието, ревем и плачем. Защо? Защо бе? Господи, съгреших, заслужавам се наказанието. Нека страдам. Но не иска ли? Имаше една жена, която се изправи много сериозно също мен. И аз казах, жена, ако продължаваш така да живееш, ще отидеш в ада. Дет не ми иска, че бях в асансьора, нямаш накъде да бягам. Казвам ми, ще не ми скарам четишно. Аз в ада! Няма отида в ада! Как може да ме говориш така? Аз не говоря, бе. Просто така, че продължаваш да живееш по този начин, ще идиш в ада. Поправи се. Не, няма да отида! Поправи се, едно е да не искаш. Просто не искаш. Друго е, пак ми идва тази картина, да отиваш в съда и съдията казва от 3 до 5 години. Не искам! Кой те пита дали искаш, бе? Полицай, служител в железниците, 5 годинки вътре. Ма не искам! Аз повече няма да правя. Браво, много хубаво. Ама ако си направил за задно време, 5 години. За задно време, 5 добре, ние не знаем, че живеем в грех. Когато вършим грех, не знаем, че това е грех. Много пъти съм ми свидетел за казват. Ставите сега тая работа. Боже, открий ми какво се грешавам. Оставете тези номера. Много, толкова, вижте, хората сме станали толкова големи лицемери, че искаме да излъжем Бога. Боже, кажи ми какво се греших, бе. Не знам какво съм направил. Случайно да ви изглеждам на луд. Може за вас, може. Или за вас не на хората. Но не съм луд. Да не знам какво ям, да не знам какво пия, да не знам с какво се карам, да не знам какво съм откраднал, да не знам кого съм надробил. Не знам какво върша. Да. Аз му казвам, трябва да отидеш на такъв мукам, трябва да отидеш на психолог. Малко да се поприказваш с него. Малко да се поприказваш с него. Не е нормално. Опитвам се да излъжа ми Бога. Защо? Защото системата, вярната система е спряла да работи. Спряла е да работи. И почваме да получаваме сигнал. Бе, деца, мъкнете, бе! Какво казах последно? Какво казах? Сигнал. Започваме да получаваме един друг сигнал, който не е от Святия Дух, който не е от Бога, който казва, нищо не си направил, какво толкова си направил, можеш да продължаваш така, виж миналата година се грешиш, цяла една година нямаш наказание, какво толкова, продължавай да живееш така, Бог ще ти прости, пък като станеш на 60 ще се покаеш, пък като стане така по-сложно, по-сложно ще се покаеш. Разберете? Не направо ми дадах пример. Извинявай, този нос твой е ли? Тук гледаме много ухо. Братя, на кого е това ухо? Направо ми давам този пример. Кой да не? Не можеш да усетиш, че ти се разпадаш. Тези хора не могат да разберат, че се разпадат. И когато мине много време, и Библията казва, върху тези хора идва болести. И абсолютно извиняема, тази болест твоя ли? Ама защо страдам?
Ама защо ми падва ухото? Ама защо се случва това нещо? Това е поради същата причина. Чувството е напуснало. Тук съм. Защо тези хора продължават да живеят? Защо тези хора... Не. Добре, нека го кажа така. Защо тези хора живеят в грях? Хубаво, че им харесват. Но аз преди малко точно това дадах този пример. Като ти харесва да живееш в грях, след като започнеш да страдаш, защо се оплакваш? Защо се оплакваш? Нека да се върна пак. Падна ми ухото. Това е защото обидих оня човек. Падна ми ухото. Това е защото погледнах жената на комшията. Паднаха ти зъбите. Защото много хапеше. Хората. Хапеше хората. Така че получаваш се наказание. Защо когато дойде наказанието, ние пак нищо не знаем. Пак Господ трябва да ни открие. Да, Павел казва. Молете се Бог да ви открие за тайните неща. Да, има, не искам да влизам в тази подробност, има един такъв момент. Но вижте, когато ние започнем да се променим, да търсим святето, да търсим Бога. Говориш за очистването. Че Исус каза, искам, бъди очистван. Колко е лесно. Толкова тежка болест. Толкова тежка болест. И ето, прокаря дойде при него и като му се кланеш и каза, Господи, ако искаш, може да ме очистиш. Тогава Исус простря ръката си, допре се до него и каза, искам да ме очистиш. Колко е лесно! Колко е бързо! Процедурата колко е бърза! Господи, искам да бъда очистен. Искам, простря ръката си върху него, искам, бъди очистен. И проказата беше очистена. Колко лесна процедура, наречена покаяние. Боже, покайвам се, очисти ме, умий ме от греха. Искам. Вече умрех за тебе, вече пролях кръвта си за тебе, ти си очистен. Имаше една единствена пречка да го поискаш. Ето, дойде, поиска. Да. Бог колко е лесно върши тези неща. Но ние, то не може сега така, то сега аз трябва да се отделя, сега трябва да се заприча някъде, като някои други, да се бием с къмшиците, да се самонаказваме, да се самосъжаляваме, да обясним на Бога колко е трудно. Трудно е за теб, братко, сестро, трудно е за мене. За Бога не е трудно. Искам само да се признае и да каже, прости мене грешник. Прости мене грешник. Да, прощавам се. Слизаш, оправдан. Господи, ако искаш, можеш да го очистиш. Да, искам. Иначе съм в разата беше очистен. Боже, искам да прогледна. Да, може. Твоята вяра изцели. Ако само се допра до неговата пола, ще бъде изцелен. Да, сила излезе. Ако ти искаш, разбери, промяна. Ако ти искаш, благословен живот. Просто приключи. Загърби миналото. Покай се. Поправи се. Защото последствието е болест, смърт първа, смърт втора. Там излизане няма. Струва ли си? Смърт първа, казва. Отиваш за работа, дали в тополите или кои гробища. Втората, явяваш се на съд. Рай или ад. Естествено, за тези, които продължават да живеят в грех. Ад. И оттам няма връщане.
И пак повтаря. Струва ли се? Струва ли се? Да обръщаме толкова голямо внимание на злобата. И двамата братя са ли гледави. Няма да ги пусна повече. Няма да... Не, просто модерно, не тия вода. Нали знаете, съвсем нормално, докато са на 18-20 искат да изглеждат на 25-26. А пък нас ако да питат на колко сме 10 надолу. Или като кажем колко трябва да сложим още 10 надолу. Като станат на 40, ще почват да се връзкат, гелови да слагат да изглеждат на 25. Такъв е живот. Кой лъд се въртял. После ще му да колко се смяхме на пастора за шкембето му. Пък сега, той поне беше на 50, като имаше шкембе. И сега биваме на 25. Не, да не бъде. Спортувате. Колко е лесно? Исус направи толкова лесно нещата. Толкова лесно. Въпросът е да отидем и да кажете: Господи, смили се. Направихме това, загрешихме това. Трето и пето. Ако може да мина без наказание, ще увелича молитвата, ще увелича четенето. Ще направя това, ще направя трето. Защото вижте, имаше едно момче, който даде едно свидетелство. Казвам, защото даде свидетелство пред вас. Снощи цяла вечер четах слово. И на сутринта съм на работа и работя. И работи няколко месеца, и много работи, и вече всичко потръгна. Спред църква вече няма да църква. Защо? Защото когато ние потръгнат нещата в нашия живот, си казваме: ей, това е. Визират. Не дойдах на църква, защото се успах, защото спах. А имаше един период, когато имаше сутрешни слаби, ставах на слабата. Значи, на сладки ръки, на не знам си какво, на трето, на пет. Значи, когато иска, може. Намира начин. Намира начин. А как не иска? Пак намира начин. Намира оправдание. За всичко. За всичко. Аз докато много това е проповядвах. Продаваме грехът си. Господи, така направи, защото той така ми направи. Господи, прости ми на грешника. Защото ти бяга за Твоя си живот, за Твоето си здраве, за Твоето си благословение. Вижте, вярата е един вид спорт. Павел точно заради това дава пример за бягането. Това е вид спорт. Да бягаш, за да спечелиш ти. И когато спечелиш ти, и хората покрай тебе са добре. Хората покрай тебе са добре. Почва да се гордеят с тебе. Почва да размахват знамената. Защото ти си добре. Но ние не трябва да се ударим на това. Защото без него не може да стане нищо. И ако един ден се похвалите и кажете: слава на Господа, аз съм светия. Това е благодарение на Божията любов, че си до него и той ти е казал: искам! Ето за това ние сме наричани такива. Ние сме хора, които се покайваме, хора, които се променяме, хора, които продължаваме да се променяме, да следваме Божията воля. И той отговаря: искам, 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 искам. Амин. Господи, слава ти, Господи. Благодаря ти. Благодаря, че можем да вярваме в Тебе. Дори и този избор, който сме направили, Господи, не е наш, но Ти си този, казваш, който да отвори очите. Ти си този, който ни извика по име. Ти си този, който ни удели, Господи. И това, че може да слушаме Твоето Слово, да четем Словото, да разбираме това, което четем, може да слушаме гласът Ти, да те следваме, може заслугата е Твоя. Ние сме Ти благодарни през тези очи.
благодат за това, което Господи в живота си. Боже, и за наказанията, Господи, които идват, ние Ти благодарим. Защото може би понякога ни се налага да проверим къде сме, как сме и че не всичко е наред с нас. Но нека да бъде на тази земя, Господи, и след това да се радваме в Твоето присъствие. Моля Те, дай ни тази сила. Дай ни тази мъдрост. Да разберем къде стъпваме, къде ходим, кой път сме поели, на къде трябва да вървим, Боже. За да не бъдем разочаровани един ден, когато дойдем пред Тебе и да кажем и да чуем лошата вест. Боже, моля Те, нека не се случва това с нас. Боже, нека не се случва с хората, които каят Господи. Моля Те, за тази цел, Боже, помогни ни сега да променим себе си, Господи. Сега е времето, Господи. Утре може да е късно, Боже. Утре може да е късно. Ние имаме нашите планове с 100 години напред, Господи, но дали си готив от тях, ще знаем, Боже. Така че, Боже, моля Те за много мъдрост. Наистина това, което чуваме, четем, пренасяме в молитва, да го разбираме, да го осъзнаваме и да променим живота си. Докле е ден, докле можем, Господи. Исусе, моля Те там. Моля Те. Жалко е, Господи, за хора, които погиват и отиват са насочени към вечната смърт, Господи. Жалко е, Господи. Защото Ти не си ни създал, за да напълним с нашето присъствие ада и да живеем в ада. Защото Ти си ни създал рай, Господи. Ти устрои нашия живот в Твоето присъствие. Да живеем в Твоето присъствие, Господи. Моля Те, моля Те, Господи Исус. Моля Те. Там е нашето място, пред Тебе. Аз Те моля, наистина да го осъзнаваме, да го разбираме. И когато, Господи, наистина се разболеем, да знаем, че Ти си изцелението, Господи. Ти си животът, Господи. Ти си прошката, Господи. В Тебе имаме всичко, което се нуждаем, за да бъдем изцелени. Да се прекрати проказата и да живеем в Господи. Когато се грешиме, Господи, кръвта Ти не сме простени. Пред Теб да стоим и да не се отделим от Теб. Боже, моля, укрепи ни, Господи. Дай ни сила. Укрепи, защото ние не сме простени. Амин. Има ли нужда, за които искате да се молите? Искате ли нещо специално, за което трябва да се молите? Брат, благодаря, че минахме към обичаница. Изтиряме болницата с 9 има болница, но не може. Добре. Помогам за Христия. Други? За мен да помня изцеление. За колко се говори? Ами българите му влюбят направих изцеление от българите, продължават да продължават. Значи искам да се помолим за майка, ще ви слагат, пак ще отпушват към носен зъб втори път и мога да бъде с нея. Значи ще ви кажа, да. Много е болезнено. Аз ще ви кажа, исках, тя пак Милена ще го каже. Тя ще даде свидетелство, но Милена е 10 дена с много висока температура. Да кажа на всички, че едно посъмче в крака й, от вътрешната страна на крака й, започва да расте наобратно, навътре. И за около 2 дена се получи нещо като циличе. Първо малко, като циличе. И в един момент започна да расте и стана по-втори. И ние разбрахме, че трябва да отидем на лекар. Отидахме в петъка на лекар, ходихме на лекар и го отцепнаха на място. Там при лекар. В неговия кабинет. И след това се паднаха почивни събота, неделя и понеделник. 3 дена се паднаха почивни. Обаче нещо доктора не можа да почисти рана. И това нещо за тези 3 дена стана колкото и мръкави.
По вторника, първия работен ден, отидаха на лекар и казаха, хирург го няма. Утре е на работа. Айде още един ден вкъщи. Това нещо вече започва беше с температура. Висока температура. Много болно. Отиваме в срядата и доктор се хвана за главата, защото вече стана колкото 2 минути. И казва ви, трябваше още половин ден да спите вкъщи и тук. Цепи раната, почиства вътре с пръст, точно както ви го показвам, с пръст е чиства вътре. Имала 4 турбички на гной. Пукал ги, почистил ги, прави да... До снощи тя имаше много висока температура. Много висока температура. 37,5, 38,5, 39,5 и там върви. Наливате с лекарства, температурата не пада. Обаче, с нощи се помолихме в една друга светлина. Както ви казах, не идва така случайно болестта. Има нещо. Там вече са лични неща, покаяхме се, правихме изповеди, направихме 3 от 5 от 10. Това костваше само молитва от 5 минути. Прибрах се и ми звъни, няма температура. Днеска сутринта се обажда, че за първи път от 11 дена е спал. Първи път от 11 дена е спал. 11 дена. Няма температура. Струва ли се? Може да даде просто. Струваше ли се заради това нещо да стигнеш до тук, да се осъзнаеш? Едно косъмче. Разберете, колко звучи смешно. Едно косъмче да ти отнеме живота. Едно малко косъмче да ти отнеме живота. Друг го стрелят и оживява. Да, друг го стрелят и то в главата. Оживява. И оживява. Как? Крушумът, да? Да, крушума в главата му. Визира ми хирояпонец. Крушума в главата му. И живе човек. А това е едно косъмче. Да преобърне живота. От нищото ме, как се здрав. Така че, струва ли се? Не се струва. Тя се го призна, че не се струва. И резултатът е победа. Така че... Да минем дискусията. Да, айде да ми дискусията да подавате свидетелство, всъщност нужди. Ще се молим за дъщерята на сестра на тебе. Да. За майката на... Кой ще кажа? Николай да се моля да Николай. Хайде десна преди ми хората. Да, десна преди. Десна преди. Те ми съм се молила, аз съм молила. Десна на тебе го молила, аз за дъщеря ти съм молила, да. Мими, десна напред, за майката. Аз знам, че вие сте болни, че давате свидетелство, но ние ще молим за вас. Тебе сте той само. Предварително само. Ти за какво се молим?
Знам, че